Здравейте, отново аз. Днес реших да ви покажа как може да си направим предварително декорация, ако тя е много сложна. Или пък има дни, в които не ни се рисува и повече клиенти. Можем да си подготвим предварително самата декорация, било то цветенца или каквото и да е. И после само да си ги нанесем на самия нокът, когато дойде клиента. Обръщаме, започвам. За целта ще използвам телефона си и това сладко котенце. Ще си го намаля в желаният размер, горе-долу, колкото за един нокът. Извинявам се за това, че протектора ми цели е в мехурчета, чертички, балончета и всякакви сценарийки. Слагам отгоре станиел и сигурно вече се досещате. Просто ще започна да си оцветявам върху станиела. На вас ви изглежда, че не оцветявам точно по контура, но явно играе ролята на двойно стъкло. Защото ето аз си оцветявам по контура. И всички като деца сме имали онези стъклени дъски, под които слагахме желаната рисунка и просто си оцветявахме. Това е много добро решение за хора, които не могат да рисуват, но въпреки това искат да впечатлят своите клиенти и да не се чувстват неудобно, че не могат да предложат ръчно нарисувана декорация. Предварително могат да си направят и поставят в книжка за стикери или някое старо картонче от стикерчета и когато дойде клиент да му извадим и да си избере. Продължавам да си оцветявам. Не знам за вас, аз също понякога има дни, в които изобщо не ми се рисува. И това е едно добро спасение. Можем да си правим абсолютно всякакви цветя и каквото ви дойде, просто си правим нужния размер и си оцветяваме. През цялото време правя само фиксация за по 5 секунди. И тук започвам да нанасям листенцата на маргаритките. Стават много бързи и ефектни. Продължавам с всяко едно листенце. Тук вече съм нанесла всички. Ще си направя оченца. Отново фиксирам, махам телефона и продължавам да оцветявам по контурите, които вече съм нанесла. Нанасям си оранжев цвят във всяка една среда на листенцата. Фиксирам и тук вече са всички с оранжев цвят. Ще продължа да нанасям тъмно оранжев и на места червен, като не се старая да са просто равни и прави черти, а малко размазани. Абсолютно не се старая да правя някакви супер преливки и разбира се, можем да се заиграем, но моята цел е просто да стане по-бързо. Правя се с червено масленце. Тук ще сложа малко тъмно оранжев цвят, за да подсиля оранжевото.
ще фиксирам. И ето, моето котенце вече е готово. Тук решавам, че ми липсва едно цветенце и реша да си нарисувам ново. Полимеризирам за 60 секунди и мисля да го оставя така. Получи се много сладко. Не знам на камерата как се вижда, но при мен е супер. Аз ще използвам топ, нанесен на по-дебел слой, но вие трябва да използвате база, която е нанесена на много тънък слой. Наистина на много тънък слой, за да може после, когато се нанася на нокът, да е много финно и да изглежда тъничък нокът. Аз нарочно нанасям на по-дебел, за да може после да мога да ви го показвам. Но вие си използвате база и то на много тънък слой. С писалка си помагам да го отлепя. И с пинцета ще си го взема. Можете да използвате ето такива книжки за стикери или шаблони. Да си ги залепите и когато дойде клиент, изваждате, показвате, той си избира и вие си решавате проблема. Изкушавам се да погледна как стои на пръста. Опитвам се да си го хвана. Започвам да го гоня. Ще си изрежа това, което не ми трябва. И отново започвам да си го гоня, като ми бяга, но успявам да се преборя. Наистина се получават много сладурски. Аз съм доволна и разбира се не успявам да издържа на изкушението и си го сложих на пръста. Но след това реших, че е прекалено за моя маникюр. Премахнах котенцето и си останах само с маргаритки. Това беше от мен днес. Надявам се, че ви е било интересно и ще го използвате. Хубав ден!